Здравейте на всички! Днес ще ви запозная с един невероятен продукт, който ще промени подхода ви към отслабването. Говоря за кетоематча Блу. Този продукт е истинска иновация в света на отслабването. Съчетавайки най-добрите свойства на чая ематча, кетоематча Блу е създаден с единствената цел да ви помогне да отслабнете бързо, без много усилия и без странични ефекти. Съставките в този продукт са изключително впечатляващи. Съдържащ чай ематча, той не само допринася за здравето на организма, но и подобрява процеса на отслабване, като пречиства тялото и подобрява метаболизма. Освен това, кетоематча Блу съдържа екстракт от кокос, който осигурява усещане за ситост и спомага за намаляване на приема на храна. Тази съставка е идеална за тези, които искат да контролират апетита си по естествен начин. Но най-важното е, че кетоематча Блу осигурява енергия и сила чрез допълнителен MCT, който се усвоява лесно от организма и осигурява необходимата енергия за целия ден. С нея можете да издържите на тежка работа и упражнения. С кетоематча Блу можете да сваляте до 1 кг на ден, без да се чувствате уморени или раздразнени. Това е идеалният партньор за всеки, който иска да промени начина си на живот и да се чувства по-здрав и по-енергичен. Но купувайте само оригиналния продукт. В интернет има много фалшификати. Ето защо ще оставя връзката към официалния уебсайт подолу в описанието на видеото. Възползвайте се от 50% отстъпка за кетоематча Блу за кратко време. И плащате само когато продуктът пристигне в дома ви, което е страхотно и плащането е супер сигурно. Надявам се, че съм ви помогнал. Нека да отслабнем здравословно с кетоематча Блу.